Господин Илев, не знам какво да ви попитам, вие кажете нещо. Как го видяхте и усетихте този мач? Не знам точно въпроса. Вижте, усетихме този мач. Сега много малко време след мача минало, но едно усещане остава, че всички усилия, които аз им казах с влеканата, които ги положиха почти през целия матч, с тези 8 минути отидоха по дяволите. Не знам какво се случи, наистина много трудно да обясниш, като имаш 8 човека в пенала и ти вкарат гол с глава 2 човека или пък с крака. Тия блокирания, след като ни вкарат един гол, както беше, нали, ни изравниха и веднага да ти вкарат още два, просто трябва да... Със сигурност проблема не е спортно-технически, а психологически. И сега гледахме вътре. 7 на 2 ти вкарат гол с говоря третия. Не са нормални неща, но като цяло не ги ли, не ги ли страним тия бели петна в мачовете, които имаме, ще не е много трудно. И останалите усилия, каквото и да казваме сега, че и преди, особено пък след последните 20 минути създаваме толкова ситуации, за да се върнем в мача и да изравним, но не успяхме да го направим, така че всички усилия остават по дядо. Може, но има някакъв позитив като реакция след мачовете с Спартак и Ботев Пловдив, но казах, тези минути, това бяло петно в мача ни коства точките. И това тежки матча идва, въобще каква ще бъде мотивацията, как въобще ще действа? Вижте, днес като мотивация, като себераздаване беше окей. С едно изключение, че малко, нали, виждате, че е малко и не толкова липсата на точки, колкото на напрежението на всяка цена да вземеш да точкуваш. Малко скова играчите, макар че след тази оказа последни 20 минути направихме хубави неща. И ще трябва да се опрем на това да продължаваме, знаейки, нали, че тая година и като приехме да продължим, че така преходна и няма да е лесно. Особено, нали, като имаме хора, които влезнаха и още не са адаптирали, някои от тях са по-добре от мач на мач, но времето, как се казва, лети и мачовете вървят. Така че трябва по най-бързия начин следващия мач с ЦСКА и след това с Дунав, мисля, да точкуваме. Още ние това, което трябваше да направите, не си го направихте и отбора игра добре, това е истината. И първото по време тактически изключително грамотно, много концентрирани и в дефанзивен план всички така добре се грижиха тогава, когато трябваше да и решихте да промените системата, отбора също да игра добре. Но имаше един период така с тези 3 гола ранните, едни 20 минути от 45 нататък. Там ли са ви само забележките, ако се абстрахирате от тези неща, тогава доволен ли от това, което отбора като цяло? Ако трябва да влезем в детайли, ние първото по време добре събранихме, имахме наситено, нали, не допускахме прецентриране такива стрелове, но има едно, където можехме да развием няколко. Много еритахме напред и улеснявахме противника. Второто по време, нали, това беше идеята като отнемем топката, те ще тръгнат да напресират, трябваше да изкараме и още първите 2-3 минути излитахме една топка и оттам станаха ситуация. Така че, пак го казвам, със сигурност тези усилия, които ги положиха, имаше, нали, така реакция от предните матчове са окей. Въпросът е, че със сигурност този психологически допинг, който го загубихме във Враца след изравнителния гол в продълженията, би ни го върнал, ако ние бяхме вкарали в последните минути в продълженията, но, как се казва, някой път и късмета не е на наша страна. Но като цяло, пак го се повтарям, ние ако в такива ситуации, в които имаме, примерно сега гледахме и третия гол, човече център, 3 човека наши близо до него и никой не скъсява дистанцията да предотврати центрирането и 4 на 2 в пенала и ти вкара гол. Тези неща не ги ли отстраним, както с ЦСКА 48 ще има доста подобни ситуации, ще не е тежко.